аз съм Кари Иванова и това е обещаното видео. Трябваше да го кача в неделя, но го правя в понеделник, защото в неделя беше моят рожден ден. И като цяло нямах много време да го заснема, защото вечерта през деня имах гости, мои приятели на моята възраст. Вечерта поканихме приятели на баща ми и на майка ми и отпразнувахме рожденият ми ден с доста хора, така че нямаше начин, защото рожденият ми ден свърши към 11 и сутринта бях като труп. Но нямаше начин да заснема този клип, но все пак се надявам да не съм твърде закъсняла и да не съм ви разочаровала. Също така светлината отново не е хубава и отново снимам на пода, защото светлината не е хубава. Защото и днес бях доста заета с уроци. Имах 2 урока по английски и 1 урок по танци, което е доста сложно и да, знам, но се тая. Така, днес ще има какво получих за рождения си ден и подаръците не са много на сърце и са невероятно хубави и благодаря на абсолютно всички, които в момента гледат това видео и които ми подариха тези подаръци и въобще присъстваха на рождения си ден. Нека да започваме с подаръците. Първо ще започна с подаръкът от баща си, който са обувки, които аз избрах, защото като цяло аз започнах да тренирам. Тоест ходим на фитнес с две мои приятелки, тичаме вън и ми трябваха подходящи маратонки. И те си свършиха доста добра работа. Няма да казвам цените, което е логично, защото знаете. Да, това са маратонките, които си избрах, защото са доста цветни, както искате и ми харесват. И реших да си ги взема, защото са невероятно удобни. Затова, да, вече си имам обувки, които са супер леки и с които мога да тренирам и да се чувствам комфортно, докато го правя. Така, следващия подарък е в тази кружка. И това е блузка, която е от най-добрата ми приятелка. Една от най-добрите ми приятелки, всъщност са две. И да, това е от едната ми най-добра приятелка. И да, така изглежда. Следващият подарък е друга турбичка. Всъщност тук е подарък от другата ми най-добра приятелка и от най-добрият ми приятел. Най-добрият ми приятел, понеже му казах, че нямам парфюм и той ми е взел парфюм. Не знам, Цитро? Да, Цитро май се произнася. Ето така изглежда парфюма, това е душ гел и също много благодаря за тези подаръци. Следващия подарък, който е от втората ми най-добра приятелка, е тази блузка, която е невероятно сладка. Пише, че не мога да мисля, да спра да мисля за теб. Да, точно това пише. И да, невероятно сладка е и отново благодаря за нея. Така, следващите подаръци са доста разбъркани, защото ги получих в доста кутийки, но тъй като съм супер нетърпелива, отворих всички, разпаковах всички и използвах голямата част от всички. И затова, така, първо ще ви покажа най-малкият подарък. Това е от една друга моя приятелка и тя знае, че обожавам бухалчета и всякакви бижута на бухалчета. И затова ми е взела тези невероятни сладки обици. Следващото нещо, което тя ми е взела, са тези пластички, които също са невероятно сладки, защото имат тези артикули, така да се каже на тях. И да. Така, следващите два подаръка също са ми от една друга моя приятелка. Това е гланц, който изглежда по този начин, а това е червило, което е с такъв цвят. Ето, за да ви докажа. Не смятам, че това червило ще мога да го използвам доста често, защото като цяло не обичам червила, обичам гланцове, но и червилото, когато отивам на някакъв по-специален случай, ще го ползвам. И да, благодаря за тези две. Така, следващите две също са комплект, също ги разпаковах, бяха в тази сладка кутийка и това са също парфюмчета. Едното мирише малко по-хубаво от другото. Да, миришат на бомбони. Това мирише повече на бомбони. И това мирише страхотно. Това е, мисля, че е дезодорант за подмишниците, а това е за врата. Да, не знам.
Марката е Mini Sexy Hello de Parfum. И да, следващите два подаръка са от учителката ми по английски. Единият е този боди спрей, който е просто да се пръскате по тялото, можете да го използвате като парфюм, може да го използвате като всичко. Мирише на малина и като цяло много ми харесва. Ще го използвам след баня, защото като цяло използвам такива неща след баня. Следващото нещо, на което махнах опаковката, защото за да го отворя трябваше да го скъсам. И да, това всъщност е хининова вода за растеж на косата. И тъй като аз ще се случи нещо важно утре и ми трябва такава вода, ти се уе. И да, и за това ми трябваше такава вода и благодаря, че са се сетили. Не са се сетили, аз им казах. И да, този подарък аз си го направих, т.е. купих си го просто черен лак, защото ми трябваше черен лак и си го купих от China Magazine, което е на пазара за лев 20 и върши страхотна работа. И последният подарък, викате си разлики, е това невероятно нещо. Обратно ли? Не. Добре, натурална косметика, билки и масла. 95% съставки от натурален происход. Руза и розова вода, сапун, душ гел и бутер за тяло. Добре. Ето по този начин изглежда. Всичко изглежда доста еко. Ще го отворя, въпреки че вече съм го отворила. Отваряла. Забравих как се отваря. Добре, отворя. И ето нещата вътре. Когато аз го отворих, всъщност тук имаше доста хартия, някаква зелена хартия, но аз махнах хартията и реших да оставя само тези неща. Това е душ гелът, който мирише невероятно. И честно казвам, нямам търпение до следващото си къпане. Така, това е душ гелът. Това е сапунът, който изглежда в такава форма. И също миришат на рози и са невероятни, а това е маслото за след къпане. Да, добре. Да. Добре, това са подаръците, които получих за рождения си ден. Като цяло получих доста козметика, за което съм страшно щастлива, за което съм страшно щастлива, защото като цяло нямах много козметични продукти, освен спирала, черен молив и сенки и коректор. И ми трябваше малко по за цялата козметика и се радвам, че толкова хубави подаръци получих. И се надявам клипът да ви е харесал. Съжалявам, че стана малко по-дълъг. Други ден, може би, или по-други ден, ще направя клип, който ще е по-специален. Не казвам защо, отново изненада. И този път няма да закъснея, обещавам. Не обещавам, защото аз съм доста неорганизиран човек. И да, добре, довиждаме и до следващото видео, което ще е във вторник или в сряда. И да.